Здравейте хора, които още не сте отишли на море. Кукленият театър е в почивка и аз скоро тръгвам. Но не искам да ви дразна, а да ви помогна. Това е Арт Ревю. Следващата седмица Театър Възраждане ви кани да се спасите от жегите с още по-горещият спектакъл "Последната тайна на Фреди Меркюри". Провокативната пиеса противопоставя публичният образ на бога на рока и тайнствения му личен живот в един наистина интригуващ сблъсък на истини и митове за легендарния фронтмен на Queen. Show must go on! Музикалният театър се грижи шоуто да продължи феноменално с последното за сезона представление на мюзикъла "Любов и смърт в Молен Руш". Студиото ми е малко и няма как да друсне един кан-кан, но заглавието казва всичко. Това е страстен спектакъл с завладяваща музика, която дълго време няма да ви излезе от главата. А ако не ви е страх, и вие можете да влезете в главата на серийния убиец от "Възмездие", новият зареден със смъртоносно напрежение роман на Джеймс Патърсън. Най-продаваният писател на света, автор на повече бестселери от Джон Гришъм, Том Кланси, Джоан Роулинг и Дан Браун взети заедно, което е гаранция, че от "Възмездие" ще ви побиват тръпки дори на плажа. За още културни тръпки и за всичко най-ново на софийските сцени гледайте Арт Ревю и не прекрачвайте ограничителната линия. Чао!